Здравейте хора, завръщам се. Извинете, че не правих видео. Много съжалявам, но просто се случи да се разболя отново този месец. Сега ще играеме Brawl Stars, както виждате. Можете да видите какви скинове имам. Да, както виждате. Имам Бъс, Диктиел. Ето го. Има различни сили. Аз ще го пробвам с меча, но после ще го пробвам, нали? Сега не ми се играй сега. Добре, готови ли сте да натискаме? Добре, 3, 2, 1. Готово. Натиснахме вече. Сега искам да играем. Спокойно да си играем Brawl Stars. И сега ще видим кое място ще бъдеме. Не знам какво място ще бъдеме. Отдавна не съм играл. Brawl Stars и малко ми е трудно да играя в момента. Even monkeys fall from trees. Извини, Майко. Прекрасно много купи. Тогава ще играя с Бъс. Готови ли сте? 3, 2, 1. Зиро стана, зиро. И така. Сега използваме го. Ние ще играем с меча му, който е силен. Дани казва, че е силен сега. Не съм го пробвал, но... Айде. Оп! О, силен е, наистина! О, бих! Един кил за мен, Не знам как, много просто кил. Чуче, какво? Оп! О, не мале! Чайте, че аз му забравих. Добре, значи той скача като Едгар. Спайк идва. Добре, като искаш, хайде ела сега. Убия ги! Направих Виктори. Не Виктори. На първо място съм, плюс 10. Купи. Майко. Не мога да повярвам, не знам колко минути ще бъде. 3, 2, 1. Винаги ми става, например, супер реал или пък епик. Добре, ще отварям. 3, 2, 1. И сега не знам какво ще правим. Ще играем още. Хайде. Не мога па. Просто Бъс е много силен с този скин. Добре, имаме... Аз не мога да говоря. Страхотно. Ето така, взимаме и сега ще... Помислих си, че това е Шелито, но това не е Шели. Така. Не знам, тя е фаст. Тя сигурно... Не, тя не. Ще ме уби. Добре, ето. Като искаш. Тя го искаш, ето. Убих я, ето, както искаш. Остави го, нали? Сега извините, че малко да не говорят. Просто съм свикнал, отдавна не съм играл. Шоудаун с Колко се казваше, нали? Ето, убих го. Пак на първо място съм хора. Просто не мога да повярвам. Така.
11 купи. По-хубаво, че са 11 купи, просто не мога. Много е тъй. Много е хубаво. Ей! Добре, ще играем още, разбира се, лали. Няма как без да играем. Добре, да не го гледаме това. Да. Тоест, ливам, какво? И сега ще играеме друго. Това ще бъде малко, малко видео. Знам, ама колко минути искате? Не знам, айде това да е последна игра или не знам, защото мога да кажа, че ви казах това. Не ми се играеше. До сега играх с моя приятел Светло, както знаете. Играли сме с него. Той не се е чува много. Майка ми ме настъпа, така страхотно. Сега, опа, кой ми дойде? Абе, ела тук. Аз се го използвах за нищо, страхотно. Аз бегам от тук тогава. Аз мисля, че съм в някъде по средата на картата. Така ми се! Не, бегай, Алекс! Майко, как ги цепя, човек! Просто не мога. Сиса просто стои до мене и ма гледа и тъй. Толкова и се спи на нея. Винаги и се спи, че направо не знам какво да кажа. Сега пък погледна надолу. Я да издам си звук. Сиси! Не ме погледна. Ето. Ела. Убих я! Някак се я убих, просто не знам. Добре, мисля да е 10 минути това видео, но не знам. Добре, макаш. Добре, аз забравих за кой. За Драко събирам. Добре. Сега какво ще правим? Не знам какво ще правим. На Duo Showdown ли да играем? Пишете долу в коментарите Solo Showdown обичате ли или Duo Showdown. Защото наистина аз обичам и двете, само че по-хубаво ми е на Solo, защото на Solo Showdown ти дава повече купи някакси, просто защото сте по-малко хора и някакси не знам как да го опиша. Дали да го кажа. Добре. Колко е до мен, страхотно, той е много слаб. Той ще ме уби от тук, иска да ме уби от тук. Ти наистина ли ще знам? Добре, идвам. Айде да видим кой е по-силен. Кой е по-силен? Победих ли това? Да, победих го. Да. Так му го направих, победих го. Що толкова бързо заминават хората? Просто и те се заминават. Ти get out of here! Не, тя ще ме уби. Не, толкова близо бях. Трето място пак. Плюс 6 купи, ай сега. Какво искате? Добре, почти 10 минути стана това видео, не знам сега. Стига, стана 10 минути видеото, но няма да се спра. Аз ще го направя и сега. Пак имам.
Брат, това не става, брат. Не мога да го апдейтна аз никога. Сега искам, дали, искам да победя. Цъкаме реди и да видим какво ще стане соло. Не знам какво ще стане аз. Нищо не знам. О, нема ли. Нема ли. И така сега ще го правим. Ей, кой ще удържи? По-спокойно опрема така. Как ли е? Опрема. Ще ми казваш опрема. Победи го. Пак ли на трето място ще бъда, не знам, но искам да спечеля. На първо място. Дали сега много ми той добре. Прави же, Мишко. Брат, тя как ще ме победи? Стига сега. Брат, тя няма как да ме победи. Брат, никога не може да ме победи тя. Никога. Ето! Прави го готово. Да, както видяхте, победих. Последната ми игра беше това, хора. И така. Бъз. И сега ще отворя тези неща пред вас. Започваме с 100 парички. 1000-то. Сега стартъп. Пак 100 кредит. Пак още един. Остава. Пак кредит и 10 джемс. Взехме ги нещата, хора. Благодаря, че гледате това видео. Лайкнете видеото, subscribe, натиснете. И долу в коментарите пишете кое ви е по-любимо. Соло шоудаун, дуо шоудаун и примерно или Brawl Ball. От тези неща. От тези неща, даже и рамкетари, даже и мапмакер. Искам да пишете долу в коментарите кое ви е любимото. Ето. Значи, можете и това. Примерно, можете и това. Да. Благодаря, че гледахте това видео. А от мен, за съжаление, чао за това видео. Благодаря ви, че гледахте наистина. Вие му помагате много. Последен път. Благодаря ви, че гледахте това видео. Довиждане от мен.